Здравейте! Както виждате зад мене и ето тук, това е дубайски шоколад, който ще отворим днес. Много интересно, защото аз съм опитвала много... Не, мисля, че съм опитвала, дубайски шоколад и беше много шоколаден. Както виждате тук е френското знаме. Уча френски. Ето това е много златно, както виждате още от самото начало. Нека да го отвориме. Още от тук има лепка някаква даже. След като го... Сега, нека да го видиме. Много трудно се отваря. То докато го отвориме... Да, и ето, естествено, развалих го. Малко е разтопен. Нека да опитаме. На външен вид няма много хубав. Не изглежда добре. Това е много сладко. Има пистачо, както виждате. Ето тук горе